Днеска ще си правим желираните бомбони с ягода и ананас. Тук имаме глюкозата плюс ягода и ананас, смелени в блендер, за да станат на пюре, като цялата рецепта и грамажите ще оставя в описанието на това видео. След като стане 50 градуса или малко над това, добавяме пектина, смесен с малко захар, за да може да не стане на бучки. Добавяме го постепенно. Когато цялата смес стигне над 85 градуса, добавяме останалата захар, като е важно над 85, за да не започне пектина да стяга по-рано отколкото трябва. Изчакваме да загрее до 108 градуса, след това добавяме сместа от лимонена киселина и вода и разбъркваме много добре и веднага изливаме в силиконов молд или молд, който вие имате вкъщи. Може да е в тавичка, след това просто да го отнемете и да го нарежете на купчета. Но аз разполагам с този молд в момента. Ето как изглежда консистенцията на желето, след като стегне за около час, час и нещо. Аз понякога го оставям по-дълго, просто за всеки случай, за да не се разпадне, когато го извадя, и накрая го поръсвате с захар или нарязвате на желаната формичка. Аз тук исках да видя как ще се получи, когато не е нарязано, а е на цяло такова барче. А за най-добрите рецепти за желирани бомбони, които може да приготвите в домашни условия, създадох специално обучение, с което може да се здобиете, когато ми пишете на лично съобщение, и аз ще се свържа с вас.